много хора, Монами. На този дърт скъперник това е струвало много пари. Защо се мръщиш, милата ми? Не е ли забавно? Ела, съкровище мое, да благодарим за поканата. Спокойно, можете да ме оставите сама. Сигурно искате да поздравите Надя. О, не, по-късно. Ами, да се поразходим? Моля. Вие доста отдавна не сте идвали към нас. Да. Тези дни бях на шатровските заводи, затова. Интересно. Елате да седнем. Благодаря. Вижте, Зосе и Лоскутов танцуват. Лоскутов, той е чудесен. Навярно аз ви досаждам. Какво ми е, сама не разбирам. Навсякъде се отекчавам. Скучая. Разбрах, че сте купили място и сте решили да построите мелница. Този Лоскутов наистина... Антонина Ивановна, моля, позволете ми да ви поканя. Да, с удоволствие. Моля ви, заведете ме в стаята, колко съм уморена. Защо танцувахте толкова? Елате. Вие изгубихте баса, докторе. Ела, приятелю, остави ги танцуват. Ела в бюфета по едно ликьорче, вълшебно, манастирско. Да ви донесе ли чаша вода? Не, затворете вратата.
Шампанското е на масата. Налейте по чашка. Седнете. Моля ви. Намирате, че съм празна и глупава. Не твърдете обратното. Че знам само да се обличам добре, да тормозя баща си. И обичам да се занимавам с коне. Досаждам ви с моето бъбрене. Нали? Не. Аз бих могла да бъда и друга. И на мен ме омръзнаха всички тези преструвки. Лъжи. Този живот, това ме трови. Очудвам се защо не промените живота си. Биха ме сметнали за луда. Само един човек ме обича. И аз му се отплащам с 1000 обиди. Доктор Сараев, ако поискам, всичко би направил за мен, но... Аз не го обичам. Да не мислите, че имам настроение за танц. Плаче ми се. Вие трябва да се заемете с нещо сериозно. И това не, и това не. Трябва. Потискаме средата, богатството и... Вашата суетност. Да, много съм суетна, много. Вие като знаете това, защо не ми помогнете? Струва ли се да се живее като всички останали? Някога ми се иска да умра, всичко е така без цел. Чуйте. Ако, например, една жена ви обича, а вие смятате за глупава и празна, какво бихте отговорили, ако тя ви признае, че... Знам, че не съм годна за нищо. Но искам да съм с тебе. Да. Зосе. Да. Ако вие... Ако наистина говорите това сериозно, боя се... Аз се боя, че вие много се лъжете. Не, вие добре разбирате какво искам да кажа. Не, стига. Аз зная, че вие искате аз първа да ви призная. Обичам ви. Обичам ви. Обичам те. Обичам. Обичам те.
Успокой се. Да поговорим сериозно. Ти имаш потребност да обичаш. Обаче ти много се заблуждаваш. Създаваш си погрешна представа за мен, освен това. Говорете. Убийте ме. Аз казах какво представлявам и какво изпитвам към вас. Сега говорете вие. Не мога. И не искам. Обичам те. Не можете. Вие не желаете. Но аз обичам единствено вас. Поне кажете откровенно. Не можете, защото обичате Надя, нали? Да. Тогава идете при нея! Идете! Зося. Останете. Моля, останете. Подяволите! Залежи я тая твоя мелница! Защо изобщо трябва да строиш мелница? Твоя... Не, пи. Аз не те разбирам. Не те разбирам. Пи. По-добре се учи. Това е друга работа, но мелница не. Виж какво, отивам оттатък. Я, тук. Сядай. Искам да ти кажа нещо. Много важно нещо. Николас, не дей така, хората не гледат. Кои хора? Тези тук ли? Всичките са мои бивши клиенти. И знаеш ли какво ще ти кажа? Сергей, ние двамата с тебе сме единствените свестни хора тука. Единствените. Николас, моля те се пръстани, моля те. Сложи ръка на сърцето си. Ние сме единствените. Доктор, може би. Какво става? Къде отиват? Тя умира. Чаша вода. Тя умира. Но какво се е случило? Нищо. Зося е припаднала. Сергей, бъдете кавалер и ме изпратете до колата ми. Александър просто ме изостави. Лека нощ. Чакам те след половин час. Отворено ще. Александър сигурно няма да се върне цялата нощ. Наметня си нещо да не се простудиш. Хайде.
докато ти ме обичаш, всичко ще бъде наред. Ако престанеш, няма да ти се сърди. Как е тя? Няма нищо. Да. Нека спи. Той ли е? Надя с него ли? Не, Бахарев. Докторе. Докторе. Дайте ми ръката си. Как мислите, вие ще се оправя ли бързо? Търпение е нужно. Може и да умра. Само едно. По този въпрос ще говорим, когато оздравеете. Чух за болестта на дъщеря ви и ми домачня за вас. Благодаря ви, Василий Назарич. Да, благодаря ви. Моля. Какво е нашия живот? Трудиш се, работиш, изпълняваш дълга си, а утре какво е човек? А утре вятър ще разпилее всичките ти грижи и сметки като прах. Не, благодаря. Верно ли е това, което чух? Верно е. Всичко ще се оправи, драги Назаревич. Най-важното е здравето. Да, така е. Искам да поговоря с вас по една работа. Ако е за кредит, в момента не разполагам с никакви средства. Честно дума. Много бих искал да ви помогна. Тогава станете ми поръчител. Вашето поръчителство би ме спасило. Нищо нямам. Убийте ме, нямам. Нямам.
Помните ли, когато преди 30 години вие дойдохте при мен? Как да не помня? Вие за такъв ли ме смятате? Ако не бяхте тогава, щях да отида по дяволите. Тогава защо не ви помогнете? Тогава, преди години, когато нямахте нищо, аз ви вярвах. Моля ви. Не мога да ви стана поръчител. Катя Колпакова? Катя Колпакова с един индустриалец на злато. Такъв скандал. Бедният Виктор е просто бесен. Но тази Колпакова винаги имала малко съмнително поведение. Някаква освободеност. Не наричай това освободеност. Някакви дребни пропуски, които вашият Николас откри в нашите книжа. Аз много съжалявам за това. Разбирате, нали? Говоря като ваш приятел. В Петербург биха могли да се вземат други решения в интерес на заводите. Но не искам да ви плаша. Да отидем при дамите. Красиви са, нали? Както са седнали там. Да. Маман? Тоничка, мила. Трябва да се извиня, но ме очакват в бюрото. Quel malheur! Пардон? Да, неотложно е. По-късно ще се видим, нали? Седнете, Сергей. И да поиграем най-сетне на карти. Не, мама, точно днес не. Знаете ли, Антонида Ивановна, понякога ви съжалявам. Вашият съпруг се забравя от високомерие. Мога да си представя как страдате от това. Грешите, мила. Александър има много грешки, но високомерен. Не. Високомерието си е високомерие. Също като тези Бахареви и Ляховски. Простете ми за откровенността. Сергей Александрович, да влезем вътре. Да. Извинете ме. Моля. Женското сърце. Любовта. Ламур. Хионя Алексеевна, спрете по-добре да говорите вашия френски език. Моля? Моят френски? Ами да, всички ви се смеят. На мене? И това ми го казвате вие? Вие? Душичка мой, не ми се сърдете. Къде е Сергей? Влезе със сестрата вкъщи. Как сте? Много хубав ден, нали? Не дей, ще не биде някой. То не моля ти, не бъде толкова непредпазлива. Обичам те, Сергей, обичам те. Любов моя. Да отидем някъде.
Далеч, какво ми струва да се реша всичко тук, да отидем в чужбина. Ще заживеем като мъж и жена. Не, това е невъзможно. Невъзможно е това. Невъзможно. Защо? Защо, Сергей? Защо? Аз не бих могъл да живея така. Да, знам. Аз съм омъжена жена. Тоня. Прости ме. Брат ми Титос е изчезнал. Знаеш ли какво означава това? Брат ти е изчезнал. Какво искаш да кажеш? Трябва час по-скоро да се върна в Петербург. И веднага ли заминаваш? От Костя е. Чети. Каза ли на мъжа ми за това писмо? Не. Ще отсъствам не повече от месец. Това не е верно. Ти няма да се върнеш. Тоничка, но какво да правя? Не знае. Не знае. Защо не изпратиш Николас? Николас ли? Да, той е твой адвокат. Той е запознат с всичко. Николас. Костя тук пише, че аз трябва да отида. Аз? Тогава тръгвай. Тръгвай веднага. Прави каквото искаш. Не мога. Не мога, обичам. Да. Наде, влез. Не се смущавай от неразборията. Седни. Една минута. Кога заминаваш? Горе реките са предошли. Надявам се, че след няколко дни ще можем да тръгнем. Татко, дойдох при тебе. Искам да ти кажа нещо. Кажи ми. Да речем, в едно семейство има син. Синът среща момиче, което му харесва, но родителите са против тази връзка. Без да се оженят, им се ражда дете. Какво според тебе? Как ще погледнат на това неговите родители? Разбира се, няма да го похвалят. Нима е хубаво да се лъже момичето. Да, но те ще му простят, нали? Нали? Да допуснем сега, че същото се случва не с сина им, а с дъщеря им. Какво ще стане тогава? Върху нея ще се стовари всичко, и гневът на семейството, и презрението на обществото. Онова, което за сина е една малка неприятност, за момичето е вечен позор. Нима е справедливо това, татко? Защо ми разказваш това? Какво значи това?
си дъщеря съм аз. Не. Да, татко. Не. Не смеех да ти кажа по-рано, защото се страхувах да не те съкруша с признанието си. Но аз не се разкаивам, татко. Ще те прокълна. Моля ти се, татко. Опитай се да ме разбереш. Защо той не иска да се ожените? Аз самата не искам. Ти? Да. Защо не искаш? Ако е добър човек, той би ме обичал без да сме женени. Но ако е лош, по-добре е да не съм свързана с него. Никой не може, няма да посмее да ми отнеме детето, нали? Знам, че отначало ще ми бъде трудно. Но аз не мога да живея в лъжа, татко. Ние ще живеем добре и честно. И ти ще се опитиш. И ще ми простиш. Никога няма да ти простя. Никога. Моля ти се, татко. Ние, може би, ще се разделим завинаги. Данила! Данила! Впрягай, заминаваме веднага. Татко, татко. Не искам да те виждам. Трябва да тръгвам. Тонечка, мъжът ти може да се върне всеки момент. Не ме ли обичаш? Да, обичам те. Не е верно. Тоня, не моля те, не ставай глупава. Че ме обичаш наистина. Остави ме, моля ти. Свърши вече, започвам да те отекчавам, да кажа. Не. Не ме отекчаваш, но ме остави. Само ако ми кажеш, че ме обичаш. Да, обичам те. Обичам те. Прости ми, извинявай. Аз не знам просто какво става с мен. Прости ми. Не ме докосвай. Аз не мога повече. Всичко е така подло. Какво? Извинявай. Кое е подло? Какво искаш всъщност да направя за теб? Направя ли всичко? Какво искаш още? Кажи. Остави ме, моля те. Тоничка!
Страхуваш ли се? Тоничка! Под леглото ли да те скрие или шкафа? Ако знаеш как глупаво изглеждаш, колко глупаво! Ти още не спиш. Както виждаш, аз се връщам от Леховски. Защо не си тръгвате? Аз съм на ваше разположение. Приберете се вкъщи и се наспете добре. Сигурно сте изморен. ти да не си полудял, а? Как така говориш? Не, само малко съм пинал. Аз те изневерих. Разбираш ли? Естествено. То е ясно. От месеци те изневерявам с него. Чуваш ли? И знаеш ли защо? Защото го обичам. И? Ти мислиш, че не знаех това. Напуснете моя дом. Сергей! Не само знаех какво вършиш, но го и исках. Не е зле, мила моя. Един път беше полезна. Лъжеш. Не е вярно. Победничич Оскар, онази нощ, когато се прибрах пиян при тебе, тогава ми дойде тази идея. И ти беше толкова наивна, че направи каквото исках. Наивна и глупава. Махни се. Не оставам при тебе. В крайна сметка аз съм твой съпруг, нали? Твой съпруг. Чудесно! Нагибин, я погледни, господаря идва. Добре дошъл, господарю. Много дълго ви чакахме. Много дълго. Хората смятат, че парите изирят от мен. Достатъчно е да бръкнеш с ръка. Не, докторе. Вие сте изключение. Моят кучеш получава 25 рубли. Освен това, пълни търбуха си с моя хляб. Прощавайте, вече е заприличал на скопена свиня.
Сергей! Борис Григорич, каква изненада, много се радвам да ви видя. Yes. Добър Миналия ден говорихме за вас с Зося. Тя много се интересува от вашата мелница. Здравейте, Игнатий Лович. Как е тя? Много по-добре. Чистият въздух и природата са отлично лекарство. Да, доста скъпо, ако е само въздухът. Да. А вие как сте, Игнатий Лвович, как сте? Смъртта седи зад вратата и чака. А какво става с вашата мелница? Готова и вече работи. По цял ден сме заети. Едва се измъкнах с нагибен да купя някои неща. Ей, сега идвам! За съжаление, аз трябва да вървя довиждане. Зося много би се зарадвала, ако ви види. Аз също бих се радвал да я видя, но къде е тя сега? Не живее тук. На няколко версти от града има башкирски лагер, наблизо до мелницата ви. Построихме и палатка, там е добре. На место да скучае по курортите. Ако искате да отидем, аз ще ви придружа. Не може, щом не е по пътя. А вие, Игнатий Лвович? Вие вървете. Аз ще намеря начин да се позабавлявам сам. Вървете. Довиждане. Довиждане. Понякога седиш часове, без да каже нищо. Това са пристъпи на меланхолия. Ясно ми е, но не мога нищо да направя. Нервите й са извънредно изострени. Тя крие в себе си толкова въображение, талант. Всъщност, тя не е обичала Лоскутов. Не би могла да го обича. Дори когато бълнуваше, споменаваше името му, винаги наред с името на Надя. Накърнено самолюбие. Може би купнеш за любов. Вие я обичате много, нали, докторе? Да, обичам. Кой е при нея? Хиония. Сергей Привалов! Каква изненада! Да, наистина, каква изненада. Не се очудвайте, защо съм тук. Срещнах случайно Зося на баните и се сприятелихме. Вие познавате моя характер. Сергей Привалов? Не ме ли познахте? Зося. Не ме гледайте така. Остаряла съм. Аз съм една восъчна кукла, забравена в магазина и... Не, моля ви се. Оставена да лежи на витрината. Не. Дайте ми ръката си. Добре дошъл. Радвам се да ви видя. Аз също се радвам. Не е ли като в приказка? Да, наистина. Като на сън?